Това не го вярвам, между другото, че може да съществува такова магаре. Аз като познавам човека, който го води, съм убеден, че е шампион. Моля те, представи водача на шампион. Водачът на шампион, дами и господа, аплодисменти за него, известен в региона Иван Бозата. Аплодисменти за Иван Бозата на 21 години и от Паничерево. Пожелаваме успех, Ванка, с теб сме. 24-ти номер, това е каручката Янаки. Той ще се състезава със своето магаре. Чай, ще го объркахме сега. Значи това е Янаки, а той състезава със своето бойно магаре Бончо. Абсолютно. Който е на 9 години, а Бончо е горд представител на своята раса и е готов да се бори за първото място. Това като раса, какво да разбира, това магаре идва от азиатската раса. Ти представя си колко са расови и двамата. Смятай как се е носили тази семенна течност, Иване. Не искам да знам. Азиатско магаре имаме тук. Бончо с водач Янаки на 46 години от Гурково, които и двамата за първи път участват в състезанието. Много са надъхани, ама направо са изкъртили асфалта от репетиции тук. Сега да кажем и каручка номер 25. Това е Запрян. Магарето, всъщност Запрян е нейният водач. Той пристига с магарицата Гинка, която е на 7 години. Гинка е своенравна и надлива магарица и често създава проблеми на своя стопанин. Ще се радваме малко по-късно да разберем от Запрян какви проблеми му създава магарицата Гинка. Гинка. То Гинка не може да ме прави проблеми. Що ме Гинка? Не вярвам. Гаранция за проблем. Аз тук виждам едно магаре, да виждам кое, обаче много готино си почува с единия крак. Не мога да го направя. Добре, принцесата си го беше тази. Значи на 26-тото каручка сме сега и това е първото появяване на бойната арена на Гурково, където ще се състезава магарето Гаро. На 5 години Гаро е роден шампион и смята да го докаже днес на арената. Алекси е неговия водач, така че давай Гаро. Алекси на 15 години от Паничерово, първо участие. Сега предстои да представя номер 27. Това е тази каруца, която виждате тук отпред пред сцената. И невероятното магаре Марко. Всъщност не, обърках. Дами и господа, Мариана Николова е на 8 години и от град Панагюрище. Тя ще вземе участие за втори път в ралито. Аплодисменти за нея. Номер 27. До 27 много бърза каручка, така ми изглежда. А Мариана е с костюм на есенна красива девойка в Гурково от Панагюрище. Ти виждал ли си подобни гуми на каруца между? Това е голяма бегачка, само забележи ъгъла на задните гуми, това направо дрифти, взима завоите. Значи Марианка смело напреде. И най-важното да кажем, тя ще се състезава с 27 годишния Марко. Всъщност това е най-възрастното магаре днес. Мале, имаме си пенсионер, дами и господа, 27 годишен Марко, мъжки пол. То като гледам по гурковските стандарти, от дребните магарета ще бъде. Абсолютно. 28 номер пред нас и пред вас, това е Николай и Добри от село Селиминово, които казват, че наистина с месеци са се готвили за състезанието, а те днес участват и дефилират с магарето Дони, което е на 5 години и дърпа емблематичния за ралито трабат, няма как да го объркате.